Здравейте, хора! Ние пътуваме към едно много дълго мечтано място. Ще се отправим към Пирин и по-точно ще изкачим Дженгал или Момини двори, който миналата година ни се размина поради недобра планировка и поради неудобни обувки. Имаме и нещо друго, което сме предвидили и планирали, но него ще го запазя за по-късно. И време за закуска. Ето я. И Пепи е гладен, опита се да ме убеди да не ям, обаче не става корема кракори. Нагладно. Преходът ще бъде дълъг, по-добре е да хапнем възможно най-късно, за да може да не държиш ситка за повече време. Да, ама аз съм предвидила достатъчно храна. Нещо да кажете на камерата с това 5 кг смути? 1 кг и 800 грама смути би трябвало да успея да погълна. Да, ще ми стигне за много време. За нагоре. Успех? Чакай. Вътре какво има? Ева насам. Вътре има 2 ябълки, 2 огромни праскови, 1 банан, спирулина, жива спирулина. Свежа спирулина, протеин, чия и овесени ядки. Това е днешното смути. И малко водичка. Да блендера да го развърти. Хем ям, хем тренирам. С 1,8 кг. Това като го държиш така, хем му пазиш баланс, хем в един момент като го държиш дълго време ръката почва да ти натежава. Това е. Изядох си цялото смути. Не преядох толкова, колкото си мислех, че ще преям. Явно съм бил доста гладен. Вече сме на лифта. Возиме се по-отделно, защото раничките ни се возят до нас. Няма как да си ги сложим отпред. Много са големи. Тръгнахме от хижа без Бог. Часът е 12 без 20. Явно доста сме се позамотали. Да хапнем, докато пристигнем тук да си оправим багажа и да си купим вафли. Да имаме. И сега тръгваме 12 без 20. Хубавото е, че не гоним лифт на връщане. Ще спиме някъде тук. Ще видим точно къде още, според условията. Моя да носи. Моя носим. Раницата е около 16 кг. Или може би... Не, 16 трябва. Ма имам букли, а? 16, ма с букли. Букли. И си носи... по ще ви кажем какво си носи вътре в раницата. Моята раница е по-лека, естествено. Няма как. Все пак си мъж. Все пак съм мъж. Моята раница е по-лека. Но хубавото на нейната раница е, че бързо ще олекне. Докато моята до колата наобратно ще си все с тези килограми. Чувала, нали ще го оставиш ти? Чувала, да, ще го оставим. Сега ще скриваме някъде, след само ето обаир да го качиме, който е след езерото на хижата. Оставяме палатката, чувала за спане и горе в раницата имаме или надуваеме шалтето да ни е мекичко на газетата. И всичкото това като го свалим от раницата ще една идея по-добре. Но аз си нося фотоапарат, дрон, камери, батерии, дистанционни. И не, моите неща тежат много повече. Много повече. Аз взех пресата. Тя с преса за коса, сушуар, халат. Тук в отделението за... Халат в спа центъра. Обувките, покажи обувките. Обувките, ето днеска. Отново избора. За днешния преход отново същата конфигурация. Вики е с вилото, аз съм с аутрите. Има много каманак. Този път, предишния път къде ходихме, аз не помня вече. Пак в Пирин беше. На Спанополски чукай? На Спанополски, не бе, глупости. На върх Радомир не беше изобщо в Пирин. В Беласица бяхме. Тогава обувките не бяха същата конфигурация. Ето връх Сиврия, Дженгал, към който сме се отправили. Небето е просто уляла.
няма да има слънце, да се опечем. И ето тук малко се вижда връх Полежан, на който може би ще спим. Отиваме към дълбокия Пирин. Напредваме бавно. Раницата на Вики е наполовина по-лека от моята. Скрихме си багажа и нещата вече са добри. Здрасти. Здрасти. Точно. Времето е много яко. Е така, сенчица, идеални сме. След малко се отклоняваме към него. А ето тук след това възвишение е веднага Попово езеро, до което днес няма да стигнем. И стигнахме до отбивката, където за Джано и Попово езеро и хижа Пирин е натам. Ние завиваме надясно за хижа Дамяница. Демяница. Ето. И почваме леко да изкачваме върха, като първо ще се качим до някъде и после ще го заобиколим, за да хванем възможно най-лесния път, защото другите, доколкото ги проучихме, дори са и доста опасни. Ти как я направи тази крачка тук? И аз не знам. Чакай сега. Беше голяма крачка, малки бях. Добре. Справих се. Ето. Ни в подножието на върха. И сега почваме да го катериме. Изглежда супер внушително. Тук е една малка рекичка. Добре, че попресъхнала. Ето го Викито. И върха нагоре, който качваме. Днеска не го бързаме. Много лежерно. Наслаждаваме се, гледаме, снимаме. Кефиме се на природата, кефиме се на това, че не ни пече. Както винаги, времето е с нас. Не може да се оплачем от нищо. Красота на макс. Тук още поточета. Прескачаме. Хоп. Вода има. Вода има. Хем има, хем носиме. Нещата са супер. Има водопадче. Да, ето тук не знам дали се вижда, но водопадче е там. Сигурно ще има много по пъти още. Шефа боровинки за отскок. Божествени. Табелата за хижа Дамяница. И продължаваме нагоре. О, не можем да продължим. Тук просто трябва да се спре. Гледайте. Те са гигантски. Направо са... Да не ви говоря колко са вкусни. Това е 100% природно лекарство. Мога да живея в гората, в планината, ядям боровинки само, като мечките. Божествени. Ами айде. Ще тръгвам. Пътеката си е стръмна вече, доста. Катериме. Спираме често за боровинки, защото по самата пътека има изключително много.
Буквално, ето вижте, ето ги храстите, тук до пътеката и е пълно с боровинки. Никой не ги е брал, никой не ги е ял и на места са големи като ябълки. Но пък пътеката си е стръмничка, с сипейче, вероятно по време на порой не е приятна, защото изглежда като каменна рекичка и при един силен порой сигурно се стича по пътеката. Продължават боровинките покрай пътеката. Боровинки ли са? Боровинки са, да. Идвам. Тя не спря да яде, затова изостава. Моите ръце са и така. Моите? Да, виж. Ето го връхчето. Да. Връхчето. Връхчето. Връхченце. Лека по лека денивелацията си спада. Катерим се. Минали сме 4 км до момента. Средната скорост ни е 2 км и половина. За час и 43 минути. Това е с скриването на част от багажа за през нощта и с много бране на боровинки. Аз не си спирам часовника, жена ми го спира. Така че в това време, което ви казах, са включени всички почивки, боровинки, отклонения за скриване на багаж и така нататък. Не го бързаме, наслаждаваме се, защото не ни пече. Към Полежан. Това е, да. Изглежда юзер-френдли. Изкачихме на баирче и сега сме на леко равно преди следващото. Следващото ето тук. Нещо като порта изглежда. После захождаме към джингъл. После то не се вижда от тук. След малко ще пусна камерата пак. Но аз искам да покажа друго. Искам да покажа билото вдясно, което вероятно е пътя през малък Полежан до Полежан, който ние няма да хващаме. Ето го. Заради горчив опит. Ето го. Цака, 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 цака. И тук вече това връхче пречи да се види пътя нататък. Винаги отдолу не изглежда трудно, но препоръките са да не го ползваме. А и опита ни от този връх Сиврия, който ви показах, определено крещи да не правим такива работи повече. Особено когато няма нормална пътека на картата, а трябва да си я представяме. Не е добър вариант. По-добре си го следнем цялото нещо и да се качиме по официалния път. Каменно море, каменна река, каменно царство. Камъни да има. Всичко е камънак. Гледайте колко камънак. Любимият ти. Много камъни. Ето тук си представете да те напече едно слънце, целият камънак да се нагрее в най-топлите горещи летни дни и ти да вървиш тук. Чудна работа. Друго си е с облачета. Гал. Ето там отиваме. Изглежда доста страшни и внушителни от тук. Ще видим от пътеката, която го заобикаля. Да видим от задната страна, водят го най-лесния маршрут, как е положението. Изкачихме портата, Джангалска порта, табелата за хижата Меница, назад Каменното море и тук са... Кои езера бяха те? Не знам. Сега ще проверим. И да, това са Валявишките езера. Слизаме надолу и след малко завиваме. Слизаме и завиваме наляво да хванем пътеката към върха. Това, което ви показах, вероятно не беше върха. Сигурно е или това, или ето това там. Сега ще видим след малко.
Ето го връхчето. Ето го джангал. Минаваме от другата страна на билото и захода е зад този ръб нагоре. Според жена ми е отвесно. Аз не мисля така. Мисля, че пътя ще бъде приятен. По него дават най-лесни от всичките, така че внимаваме бавно, без да бързаме. Safety first. И така. Доколко мога да е safety. Тук по тези камънаци. Но всъщност тази пътечка е добра. Ето една от причините да не ми харесва Пирин. Някакви технични места. Няма проблеми. Алтрата е супер грипава, което е много добре. И така, ето малко по-добър изглед към върха. Ето това би трябвало да е джангал. Но може и да не, може в реалност и да е това там. Което и да е, ще бъде много красиво със сигурност. Бавно и внимателно нагоре. И така. Слезнахме от там. И само гледайте колко красив връх. Скали, отвеси. Много впечатляващо. Привет, привет! Ето откъде катериме. От... Ето къде е езера. Къде ми... Ето. От Валяешките езера. Оттам е така тук. Е тук. Това е алтернативен маршрут. Не е официалния. Ние никога не мога да хванем официалния маршрут. Не знам защо. Този ни хареса повече. Да. Не ни остава още много. Тук горе трябва да е върха. Лесно, на 4 ръце. Държиш се, ето и вижте как се прави. Ето е така. Вижте колко е стръмно. Подпираш се по камъните и вървиш нагоре и така се качваш. Няма някаква драма, като цяло нагоре е лесно, но със сигурност няма да се върнем от тук, защото надолу е така. Това не е добре вече. Ето ни го пътя. Не знам дали изобщо може да добиете представа, че на колене бях преди малко. Доста стръмно, изобщо не е място, ако някой има проблеми с височинни болести или с вестибуларния апарат. Тук изобщо не му е мястото, ама изобщо. Нагоре, пак казвам, не е много трудно, но трябва много да се внимава с повишено внимание, иначе може да стане за една крачка да си умрял.
Ето ни нас. 3 часа и половина по-късно на връх Джангал. Джангал. Ето. Облаците, Полежан и цялата пиринска шир. Красота. Просто вау. Вау. И официално това ни е любимия връх в Пирин. Дори Пепи призна, че това е любимия връх в Пирин. Така че успях да го влюбя в поне малка четица от този каменен рай. Няма да повече тук. Стига бе! Това ми е любимия връх, но не значи, че пак ще дойда тук. Много красиво, изключително красиво. Не хванахме баш оригиналната пътека, вървяхме по пирамидките. Оригинално! Но пък... Хванахме ментето. Не беше ментето, вървяхме по пирамидките. Покажи. Така от тук дойдохме. Като цяло ето ги Валявишките езера. От тях Петър Тодоров реши да сме шус нагоре. И така, но като за нагоре беше супер окей. Надолу със сигурност няма да минем по тази пътека, защото е супер стръмна, супер стръмна и въобще няма да сме окей. Но пък видяхме хубава царска пътека, по която ще си слезем без никакъв проблем. И така, сега ще се насладиме тук на... оригиналната пътека ще слезем. По оригиналната пътека. Не по ментето. Която всъщност е заобиколна пътека. Първо се хваща пътя към хижа... Коя беше? Дамяница. Към хижа Дамяница и след това така се обикаля върха и се качва. В нашия случай се слиза от задната му страна. Но хора, тук е просто невероятна красота. Толкова е яко, че не знам, уникална е. Любим връх Джангал. Качихме го 3 часа и 40 минути. Наистина любим и на двамата ни стана веднага любим. Тук е най-добрата гледка в Пирин. Просто няма по-добра гледка в Пирин. Вижте за какво става въпрос. Ето ви, малък, голям Полежан, без бок. Тук долината. Сиврия към Джано. Насам портата. Коя беше тази порта тук? Как се казваш? Излезна ми главата. Да, точно. Каменица нагоре. Малък апдейт. Слезнахме вече върха. Тук сме на Валявишките езера. И какво се оказва? Оказва се, че пътят от върха, ето там, насам, а ние се качихме под това ръбче. Тук, директно шус нагоре. То имаше пирамидки, имаше път оттам. Имаше пирамидки, имаше път, да, но беше доста отвесно. За хората с проблем с вестибуларен апарат не е добре, както казах малко по-рано. Именно съвсем нормална пътека насам, която не е малко обикаля, но пък е доста спокойна, красива и лесна. Направо си е перфектна. Аз имах супер големи страхове, понеже гледахме няколко YouTube клипчета и четох няколко статии. На тях, на тези места пише и казваха, че е супер стръмно, супер страшно и опасно. И аз бях спекла малко предвид опита ни от миналата година по ръбчето Сиврия Джано. И
предвид изкачването на Сиврия по Сипей, който реално се оказа, че не сме хванали изобщо пътеката. Та малко бях спекла, имах така притеснение, но всъщност пътеката тук на слизане беше супер окей. Има си пирамидки, има и оранжеви точки, а пък качването също беше окей, ако имаш опит в планината и нямаш притеснение. Гоним залез, по-бързо но гоним залез и тръгваме. По-бързо надам. Ай! Гоним! Часът е 6 без 5 и ние решихме, че въпреки, че не сме гладни, е време да вечеряме и ще вечеряме с тази гледка тук. Може би това е най-красивото място от целия маршрут и според Пепи тук е най-доброто място. Намерихме си една масичка тук и сега сядаме да хапнеме. Шансът да изпуснем залеза от Полежан е доста голям, но пък... Клони към 100%. Клони към 100%, но пък си заслужава вечеря с такава гледка. Хей! Привет! Слезнахме го! И сега сме на разклонението за хижа Дамяница и натам Попово езеро. Часът е мега късно, 7:26. Няма да имаме залез. Но мога да дигна дрона и да го видя с дрона. Това винаги е вариант. Иначе залез няма да имаме, но пък лека по лека се качваме нагоре. Викито, изморена, няма сили, поседна малко. Изморена? Кажи истината. Каква е истината? Не знам каквато е, не съм изморена. Тук има комади. Проблем. Питам се да видя нещо в комута, ма. Ето сега, това са нейните оправдания като изморен. И сега отиваме си взимаме багажа, тя дига раницата с 6 кг повече и почваме да катериме втори връх в 7:30 вечерта. Всичко е наред. Купон е на 6. Ето как изглежда притеснената ми жена, притеснената булка. 8:30 е. 8:30 вечерта е. Имаме 3 км до Полежан. Това е връх Сиврия на среща. Ето сега, чакането Баир. Първия. След това имаме малко равно и после почваме да катериме Полежан. Часът е 8:30, ще стигнем потом на сигурност. Бърза работа нямаме. Имаше уникален залез. Как го видяхме ли? С дрона го видях. И сега лека по лека нагоре. Да видим дали ще се вижда нещо като пристигнем горе. Не знам дали ще снимам повече с камерата. Може би на билото, ако е останала някаква светлинка, сега като качим това. Ще пак да стигнем. Къде да стигнем? На Полежан. На Полежан? Що па да не стигнем на това Полежан? Аз ще стигна. Ти ако искаш. Включваме се. Намали челника. Тук. Добре, ето вече сме в една палатка. Намираме се на връх Полежан. За час и половина се качихме до върха. Без изобщо да бързаме. Дали направо бяхме мега бавни. Ходихме си мега бавни, да. Разпънахме палатката. Вънка на върха е 9 градуса някъде. Кой разпъна палатката, я кажи? Двамата разпънахме. Аз просто сега за втори път разпънах палатка. Като и двата пъти помагам, защото не знам точно как се разпъва. И така, ходничко е 9 градуса. Ама готино! Палатка! Готино, колко щастлива е. Аз толкова обичам палатки. Аз пред Бога ще слона палатка. Да, в момента сме на връх Полежан. Утре сутринта ще станем за изгрев. В момента часът е 10:27. Ние сме на почти 20 000 крачки с 1700 метра денивелация за днеска. Прилично уморени. Багажа на Вики беше ужасно тежък, направо е скъса. Тя имаше страхове да катери по тъмно, но успя да ги преодолее. И в крайна сметка в момента всичко е наред. Вижте колко щастлива. И ето го. Цял ден го пазиме в един клек. Бяхме оставили гормето за вечеря, ябълки и праскови.
Вкусотейка. Награда за тялото. Чорапите ми за спане. Чорапите ми за спане. Аз нямам чорапи. Имам, взел съм си за утрени, но същите като тези дет не се виждат тук. Едни терлички черни. Мък, какво такова? Кой всеки се оправя с каквото има. Това е положението. Айде, гъса, че ще изяде всичко. Тук трябва да е Виктория. Живе, мърда. 8 градуса е външната температура в момента. Палатката ни вече се горя от слънцето. Чакайте да ви покажа. И така, айде да се оправяме. Добро утро! Вече свежнали, си измити зъби, оправени. Отиваме на разходка да поснимаме, защото е много красиво. Слънцето вече е високо, часът е 8 без 20. Долу долината на Попово езеро. Още в сянка. Ето го джангал вчера, където бяхме върху него. Каменица. Там отзад леко зъба се вижда. Далечината куклите. Красота. Ето ги. Пак Сиврия. Джано. Ченгелчао май отзад. Тук е Кралев двор зад джангал. И ние сме на Полежан. Ето е Вики там в далечината снима. И Вихрен и Кутело как се виждат. Отиваме до там. Каманак, това е само каманаци. Ето това там с бялото на върха е Газей. И долу има едно много красиво езеро, което се нарича Дамата с кока. Защото прилича като дама с един голям висок кок. Ще ви го покажа после. Само да го огрее слънцето, с дрона ще го снимам. Чудиме се дали да не ходиме до Газей, но по този каманак толкова не ми се ходи. Иначе може да видите Вихрен и Кутело. И много малка част от кончето се вижда. Чудна гледка. Рано за закуска. Нещо за влога. Сега се сетихме, че не забрали да снимаме известно време. Хижа без Бог. След няколко часа стоене на Полежан, може би час и половина след изгрева, даже повече, 2 часа.
2 часа след изгрева. Не станахме да гледаме изгрев, поспахме си още. Закусихме, поснимахме и тръгнахме надолу. Слезнахме го до разклона за Попово езеро, хижа Дамяница за 1 час. Хижа Дамяница. Попово езеро и Полежан, хижа Дамяница е по-нататък разклона. Не. Различни са разклоните. Надясно е към Попово езеро и хижа Дамяница, наляво е към хижа Безбук. Да. Да. Жена ми още спи. Ама защото не е разклона за хижа Дамяница. Е разклона към Попово езеро. И хижа Дамяница. Не знам, може би не е само спънец проблема, но... Следахме до там за 1 час, както казах. И се чудехме изключително много. Може би 20 минути стояхме да се чудим дали да не тръгнем към Джано и връх Ченгел Чао. Но направихме сметка, че ще изпуснем лифта и ако изпуснем лифта, ще ни се съберат още едни 20 км с около 1600 метра денивелация, която трябва да слезнем. А след вчерашния преход, който беше също толкова дълъг, но 1650 метра примерно нагоре, надолу не знам колко беше надолу. Поне 5-600. 5-600 надолу, днеска не ни се тръмбова още толкова много. От тежките раници, тук раменете са ни малко прежулени и решихме, че е по-добре да си слеземе без лифта по пътеката в гората, да раздвижиме лимфата, да не сме пък чак толкова мързеливи. Багажът не е толкова тежък вече, но не е и лек. Жена ми още носи палатка и спален чувал и шертенце. Ама сега затова съм взел да носи. Кажи на лифта какво стана вчера? На лифта вчера какво стана? И дето човека хваля. Да, в смисъл първо сваля жена ми и нейната раница, защото се возиха на 2 седалки. И аз съм на следващата седалка, която пристига. И човека пита: и твоята раница ли е толкова тежка? Викам: не. Моята е по-лека. Но истината е, че моята е много по-тежка от нейната през целия преход, защото нещата от нейната раница ги скрихме. През по-дългата част от прехода, вчера. Днеска няма да е. Днеска няма да е през целия преход, защото днеска през целия преход си го носа. В момента двете раници са горе-долу сходни, с тенденция моята да е една и да е по-тежка. Все пак преди малко на ръце ги носих и двете раници и видях коя колко тежи. Аз нося цялата техника с горе-долу подобни аксесуари на нейните. Кажи, що носиш техниката? Тайна ли е? Не е тайна. Сега ще ви кажа нещо интересно. Сега в хижата влизаме да напълним вода и ме среща една девойка, така доста нахъсана, ще ходят някъде и ме пита: ви откъде идвате? Казвам: от Полежан. Тя ме пита: как е там ресторанта? Аз питам: кой е ресторант? И тя: на хижата ли каза? Да. Какво на хижата? Викам: не знам, на Полежан. Има няколко ресторанта. Единия 4 звезди, другия 1 звезда Мишлен, третия каквото си донесеш. И вип сепаре. И вип сепарето, но то е много скъпо вип сепарето. И аз се питам: вие на къде сте тръгнали? Ми не знам, той братовчет ми води. Викам: добре. Благодаря. Вече сме на лифта. При колата. Приключихме трака. 8 км и 34 за 3 часа и 5 минути. Сега ще ви кажа 1406 метра денивелация сме свалили. Това е от Полежан.
долу до лифта пеша. 3 часа и 5 минути с 1400 метра слизане, без да бързаме, лека по лека надолу, колената леко изморени. Обуваме дивеците, ето ги краките. И сега в колата вече кефче. Готови сме с прехода през уикенда. Беше чудесно, много добре, че не тръгнахме да катериме други неща. Явно сме си поизморени и нямаме сили за повече, а и раниците са доста тежки и тук вече не се чувстваме никак добре. Беше много яко, ще показваме снимки. Много яко. Много яко. Сбъднахме мечта моя.